хора, аз съм Метатора и днес ще снимаме в PvP, ще правим тълбор. Извинявам се, че не съм снимал доста време. Още съм болен. Още. Но как и да е. Сега, първо, аз ви предлагам да отворим тези 9 ключа и след това преминаваме на томбола. Така, нека видим какво ще ни западне. Три звенья нормально. Следващия ключ. Кирка. Следващия ключ. Ще ми се падне. Разпочихме. 64 обсидиан, перфектно. Така, разпочихме. Далек. Супер. Ако вчера още една лек, ще е доста хубаво. Доста хубаво. Лопата. Още 3 ключа имаме. И след това може да преминаваме към тълбота. Печелим пак кирка. Още 2 ключа. Само. Секунда да включа. Кажи. Ще го чакам да зададе въпрос, ще го говоря. И мисля, че... Които са стали, ако му се конфлида да не тупа за един вик. Няма. Тъй, параме още виги. Така, 64 TNT. Последния ключ и свършваме за днеска и преминаваме към томболата с скилите. Мисля, че всеки клип, който снимам, ще отварям по 9 не знам. Така, не спечелихме това, но с радост ще включа. Значи това е томболата, печели само един победител. Печели 6 ключа, мисля, че да, 6 ключа. Един банър на Олди. Мисля, че на пари ще наложим там. Един сет по 4 Unbreaking 2, един сет по 4 Unbreaking 3, 12 горинки, 2 клипа лега, 2 стака TNT, 2 стака обсидиан, 4 лега и... това. Сега... Значи, това ми сега клипа, надявам се да ви харесал. Пак се извинявам, аз много, че не съм снимал. И така, ай.